Днес ви представям моят нов сватбен планер. Едно малко бижу, събиращо се дори в дамската ви чанта. В него можете да запишете всичко от идеята и представата ви за незабравимия ден до най-дребни детайли като украса и аксесуари. В страниците си този планер съдържа както списъци с чекбоксове за отмятане, така и място за попълване на вашия избор. Съдържа всичко като програма, избор на места за всички ритуали, списъци с гости, бюджети, дори и списък с музика. Всичко около сватбената рокля, костюм, шафер, аксесуари, автомобил, подаръци, декорация, избор на менюта, избор на аниматор за най-малките, както и към всичко това може да запишете и контакти на всички с телефон, мейл и име, например за ателието за торти, организиране на часове и доставки и какво ли още не. Цветният печат внася настроение и наслада, а твърдият картон позволява писане и попълване абсолютно навсякъде и по всяко време. Може да видите пълното съдържание в сайтът ми. На здраве и гостиво за младоженците!